Ето ни отново и след нашата рубрика. Казвам добро утро на господин Емил Андреев. Добро утро. Добро утро. Как се чувствате? Благодаря, добре. Започваме седмицата. Надяваме се да ни върви тази седмица и до 12-ти да успеем с победа на изборите. Пожелавам ви успех, за което радвам се, че приехте поканата ни за участие. Нека да започнем така. Вашето име, господин Андреев, се свързва с проект Красива България, регионален представител. Кажете ни, актуален ли към днешна дата този проект? Проектът стартира преди много години. Във Видин стартира 1999 година, когато кмет беше Иван Симеонов. С 14 обекта имаше работа за 12 видински фирми. Полезното на проекта беше това, че той съчетава работа на малки и средни фирми в строителството, които са задължени да наемат за работници и безработни от бюрото по труда, като мярка срещу безработицата. И в същото време всичките обекти са така подбирани, че създават условия за естетизация на градската среда. И затова този проект така доби популярност и в началото започна като проект на UNDP, но по-късно продължи като проект на Министерство на труда и социалната политика, като активна мярка срещу безработицата. Жалкото е, че сега, когато наистина имаме огромна безработица и огромен срив в малките и средни фирми, този проект почти не действа. Съсредоточен е само в София, докато по-рано имахме 11 офиса в цялата страна. Сега тези централни офис има бюджет около 10 пъти по-малък от последния бюджет, който сме имали през 2009 година, когато управляваше тройната коалиция и определено имахме успехи. Тогава и фирмите бяха доволни, и безработните бяха доволни, и хората бяха доволни, че имаме една поддръжка на сградите, на околната среда, на пространствата. Така че сега не може да се каже, че имаме действие на проекта, тъй като, доколкото знам, миналата година има 2 обекта за региона, единия в Монтана, единия във Враца, за Видин нищо, при положение, че по-рано сме имали обекти във всички общини на областта. Преди, а сега вече... Оправданието е, че няма средства. Дойде Дянков и дори не разплатиха с фирмите, с които имаше сключени договори, принудиха ги да се откажат от 7% от договорните си взаимоотношения, което все едно на практика взеха печалбата на фирмите, но въпреки това те бяха принудени, защото много голяма част от фирмите в строителството, малките във Видин, фалираха или са на ръба на оцеляването. Бихте ли споделили с нашите зрители какво под ваше ръководство се реализира в областта? Почти 10 години работихме по проект Красива България в областта, така че много обекти са направени. Най-знаковите бих казал, че катедралата Свети Димитър, ЖП гарата, художествената галерия на театър, ние правихме ремонт на гимназията Симеон Велики. Освен това, както казах, във всички общини на региона имаме обекти. Много са те в Белоградчик, художествената галерия, училището Левски, много църкви в Кула, на Кастра Мартис правихме художествено осветление, сграда на полицията и други обекти. Просто във всички общини имаме намеса положителна, която, както казах, освен че има ефект за подобряване на градската среда, имаше ефект и за наемането на безработни и за работа на малки и средни фирми в строителството. Добре, на фона на това, какво се прави днес за областта и за Видин? Да направим едно такова сравнение. Едно такова сравнение, аз не знам, ние през 2009 година, когато ГЕРБ обвинява, че не е говорено за кризата, точно правителството на Станишев взе решение за увеличаване на бюджета и ако през 2006 е бил 890 хиляди за Видински регион, през 2009 година бюджетът беше 1 686 хиляди лева, което е показател като антикризисна мярка.
Сега, за съжаление, по този проект няма никакво движение и никакви средства. А според мен той е един много полезен проект, точно при голяма безработица и при липса на работа на строителни фирми. Сега общо взето строителните конкурси се печелят от големи фирми от София, които наемат нашите като подизпълнител на някакви минимални средства, което е много лоша практика. Ние може да се похвалим, че от 14 обекта във Видин имахме 12 видински фирми, които работеха на това. За всички е имало работа. Сега положението е много лошо. Ние участвахме с община Бойница, кандидатствахме за един обект по Красива България. Разбира се, сега не бяхме одобрени. Не знам. Под ръководството на умелото ръководство на ГЕРБ вървим към тотална разруха и трябва да направим всичко възможно да я спрем. Трябва той народа с тези протести по някакъв начин го каза това. Да. А вие сте от гражданската квота. Какво ви мотивира да сте в листата на Коалиция за България? Да, всъщност аз съм в листата на Коалиция за България като безпартиен от гражданска квота. Ами за мен е голяма чест, тъй като на това място от гражданската квота до сега беше професор Андрей Пантев, именития наш съгражданин, и така да поема щафетата от него ми се виждаше голяма чест и изобщо не се колебах. И в същото време смятам, че само без Коалиция за България може да спре нашествието на ГЕРБ и разрухата. И затова се съгласих не само да си говорим колко сме зле, а да предприемем нещо. И включвайки се в листата, разчитам, че така ще получим повече гласове и ще успеем с победа на 12 май с бюлетина номер 5. Пожелавам ви наистина успех. Знаете ли, преди да дойдете в студиото, направихме преглед на печата и няколко вестника имаше новини от срещата на Борисов и на ГЕРБ в Пазарджик, мисля, че беше предизборната, където той каза, че пенсионерите са изяли фискалният резерв. Мисля, то не е фискалният, парите, които са отделени, и с това си изказване всъщност вестниците, всички вестници пишат, че той си спечели гневът на пенсионерите. Като последствие от това изказване разбрах, че от партията са му забранили повече да говори до изборите. И аз прочетох на много места подобни. Всички вестници пишат, че това е определено голям гаф. Поредния, но в предизборна кампания. Този е предизборна. В управлението колко гафове имаше за 4 години. Това като едно обвинение, да, пък в интересни истина те пенсионерите стъчкуваха. Да. Тоест, ако са доволни, как ще стъчкуват? Това е един голям парадокс. Но сигурно ще има и още много такива, които ще наблюдаваме. Предстои до 12 да видим. Точно така. Добре, господин Андреев. Аз много ви благодаря за това интервю. Благодаря. Надявам се отново да се видим. И аз се надявам. Да пожелаем успешна седмица на вашите зрители. Благодаря. А ви, уважаеми зрители, останете с нас и след кратката пауза, след което ще разберем какво вещаят звездите за вас от днешната астропрогноза.